попадна съвсем случайно на едно зрелище, което даде възможност да разбера какво представляваха германските фашисти. Това беше един лагер за военнопленници, където в моя присъствие, аз бех на 16 години младеж, се облекоха двама, които са били опитали да бягат и го убиха с бичове, додето ми повърнат кръв. Това беше моментът, който ми даде възможност да намраза насилието. След това, така ми се случи, че като войник от същите тези германци бех обиден и в своята омраза към тях. Ударих един офицер, следствие на което ме подведоха, че съм развивал подривна дейност в армията, осъдиха ме, пратиха ме в бургаския затвор, но на 7 септември излезах. Върнаха ме в военното министерство като военен преводчик и там, след отмената на 4-то министерско постановление, декември месец, виждам, докарват непрекъснато военни офицери от фронта, викат ги така за справки и те изчезват. И една вечер разбрах съвсем случайно, че тези хора са били разстрелвани. Без съд, без присъда. И вече по своя навик реагирах. И на генерал Борис Копчев го запитах. Каква е разликата между той, което аз видях в този военнопленнически лагер при фашистите и каква е разликата тук сега, което виждам? Погледна го с генерал Копчев, нищо не ми каза, на 5 януари беше след обед, вечерта, ма поканиха, приех поканата и ма пратиха вече по моите мъки. Това е медицинското помещение, което се помещаваха охраната. Тук е оградата, която заобикаля зад тяхното помещение, където те се помещаваха. Тук е втори пост, мисля, че беше. Тук имаше пост, аз не написа, защото съм пропуснал. А тук е първи. Тук е трети, втори. Това е тук, където влизат порталчето. Тук е като стои един с кривак стоеше, което ги посрещаше. Това е лавка тук, която взема кой какво се купува и даже за нас беше лавка. Това е женското поделение от сам. Това е артелкната, ето продуктите им. Ето тук е па кухнята. Та кухня имаше и браснарница. Браснарница и обощарница. Нали, ние влизаме по предлог само да идем до браснарницата и до обощарницата. Повече вътре не се движиме охраната. Това е щаба тук. Тук е ЖП линията. Даже един път се спомням, когато минаха един влак и те говориха, пускайте лагеристите, пускайте ги. Влака се замина. Кои викаха, може да разбираш. Знаете ли, че те казват, че това не било лагери, а това е била само трудова група? Как да не е било лагери? Каква трудова група с надзиратели, с милиционери, с телени огради? Какво е било това? Първият работен ден беше ми на обяд пристигна от окръжно управление на МВР. Дадоха ми автомат Шпаген с 100 патрона и пистолет Парабелум. И ме представиха на капитан Баев. Той ме попита, новия ли си? Викам, новия съм. Запознава с инструкцията на охраната и вечерта ме служиха на пост.
Като минаваме покрай оградата, покрай тилената мрежа, старшина Романов каза: тук има убити, вика, хора, да се не плашиш. Те бяха в чувал, трима мисля, че бяха на втори пост. Ама аз още нов така, страхувах се. И повече гледах в там, в тях, и като по едно време към 11 часа ми се струва, че един шал от тях. То, нали, оплашено така. Може да не е шавал, ама тъй ми се приведя. И звъннах по сигналната система на старшина Романов, той излезе по плотник, даде при мен: за какво звъниш, бе? Казах му, че някой шава там от умрелите. Абе, кай, майната ти, умрял човек, шава ли, бе? И кой те прати ти, бе, тук? Затова на други наряд ме свали от този пост, ме докара на първи пост. На първи пост ме докара. И почва да давам вече наряда на кариерата, на тази кариера, на наказателната кариера, на кръжния комитет на партията, на вилата, на вилата на МВР. Давах наряди. Тук ми за първ път, когато дойдох, е, там беше това пейката, да седим. За боя не ги виждах. Тук имаше един цивилна охрана с пушка. Цивилен човек. По едно време капитан Бая стоеше в среща и дойде при мен. Вика, забелязваш ли нещо, бе? Викам, вагонетките много бързо се движат. За боя не виждам аз вътре. И по едно време вика, дай си автомата. И аз свирни със свирката, дойдат бригадирите. Те се строиха тримата скривациите и кай провери, нещо има нередно тук при тях. Гледам, че почервенели очите, така нещо. Увери се алкохол. Когато се върна при капитан Баев и му казваме, да, капитан, има нещо алкохол, тук мириш. Той казва, сен Господ да ни спусне тук, друг некои ли вие от охраната. Кара ги в щаба, те ще признаят, вика. Отбрах ги в щаба, аз през конвонирането на дотам, единия говори другия румата, няма да признаваме кой ни е дал пидието. Така ги слушах. Предадох ги в щаба там на един надзирател, вика, ти си върви, обясним какво е случай, нещата повикаме да ги прибереш. Мина се около половин час и час и беше, гледам изкара ги, вика, кара ги наказател, ама другия румата беше прибит така, двамата го поддържаха. Много прибит. Когато почна да ги карам, той каза, абе, мошеник, абе, благо, ти, вас не са ви били много, вие сте ме предали, нали, казваме да не казваме. Аз трябваше да ги докарам тук за късо време, както виждате колко разстоянието, ама ги докара повече почивка на 5-6 метра на почивката. Докара ги тук, по-късно се оказа, че алкохол им дал пазача, Цанко от Съшмата се казва. По предлог, че ще му събират хартии, бомбите. И с това време те като се напили и започват да малтретират лагеристите, защото много бързо върват вагонетките. Николай спеше до мене. Тука се запознахме. Докараха ме през януари, между 10 и 12 на 61-а година. Ага. А знаеш ли защо го докараха? Ние сме си говорили следващите години и тука сме се питали през малкото време, когато сме имали възможност да си говорим. Баща му е заболекар от културно семейство, интелигент. Той учеше френска гимназия. Защото и до ден днешен нито аз, нито той знаем причината. На колко години беше? Аз бях на 17 години. Карах 18-та и навърших в ареста на Първо районно, Димитър Полянов улица, 18 години. Там ме държаха 20 дни. Защо? Няма причини. До ден днешен не зная. Поне ни казваха, че носиме тести панталони, танцуваме американски танци. Имало някакво западно влияние върху нас. Това са... А Московска път? Страшно. Това е страшно.
спомниш ли си първия ден тук? Първия ден си го спомням и никога няма да го забравя, защото във влака на гара Левски качиха още 4 души. На около 40-50 години разбрах се от Пловдив. В краткото време, като имах възможност да говорим, те ми казаха, че пристигаме в някакво опасно место. Аз не вярвах, не мислех, не знаех. И като пристигнахме тук, ни строиха пред ниски помещения. Беше януари месец, 2 метра сняг. Преглеждаха нашите писма, нашите досиета, някакви документи и накараха един от нас да легне, мъж около 50 години. Започнаха да го бият с бастуните и след, не мога да кажа точно след колко минути, го убиха. Сложиха го в чувал, натиснаха му краката, вързаха го с една тел и аз мислех, че идва моя ред. Те ни поведаха към някакви други помещения, оказа се склад и така нататък. Но този ден никога няма да забравя. Не са ме били на пристигането, но човека го убиха пред мен. След това разбрах, че тези, които го убиха, беше ръководство на лагера, Петър Гогов, Цветко Горанов и Николай Газнов. Викам, Боже, тези хора, всичките ли са куци, всичките с бастуни? Всички са с бастуни. И ние слизаме от един камион директно така от гарата. Слизаме от камиона и те напочнаха с бастуните да набият. И ние викаме, о, значи това затои си помисли всеки, нали? И мъжете почнаха да лягат един по един по очи и този Шахо циганина. Направо да ти кажа, такъв човек не съм виждала, игра на природата. Грозен, сакат, ангиозист. Убиваше ги от бой. И кара бита и да кара да броиш пръчките ти. И объркаш ли пак наново? Направо нямаха сили нашите мъже, гледахме така да станат, да легне другия. До прибиване. Нас понабиха малко и почна тази Юлия на посрещна. На затвори там, като нещо, като конюшня беше. И то тъмно, няма прозорец, няма нищо. И ни изплашени сега от боя и викаме, къде на докара, какво правят тези хора, твоето и чудо. По едно време запалихме една клечка кибрит и една вика, ох, къде се спънах и падна. Като цъкнахме, умряла. На някакъв старшина, Милка се казвала. Те убили през дена. Една много пълна жена, руса, беше и тя. И мъжи я праща там, обаче се потърсиха. За малко само да я оплашат. Беше станало и там голям панер, защо е убита. Така ни изкараха къла, назатвориха там и после вече свикнахме всеки ден убити да гледаш. С лопата свила по главата, фърчите меса от тебе до... И още не са умрели хората, дед ги бият. Отиват, казват на въдворение. Отиди, то веднага трябва да го убиеш. Он е, каже не, поставен между чекуе на ковалнята. Правят хората убийци. Ако каже не, той заминава. Не така, не така. И аз отначало, нали, почна да пища, като видях на първия ден, на другия ден, нали, видях за първ път, почна да пища и се хванах за главата и се обърнах на другата страна и тази Кадори Юлия, като ма почна, набегом количките, ма аз бягах млада и тя се измори, има се отказа да... Трагедии. Хора убиха невинни. Едно момченце го докараха пък за да... На обед винаги влак, който доди и слизат, нали, и минават през нас. И чорбата едеш, и ни черви, такива големи. Лятно време, ама свикваш, какво ще правиш? Изкараш с лъжичката черви, хвърлиш го и продължаваш пак. На крак. Няма почивка, няма нищо. И
Това е момченце от Плевен. Щало да ходи в казармата, силно впечатление ми направи. Много симпатично момченце, така мина през нас да слезе долу на кариерата. И още докато ти го убиха с една червена риска, беше с дънки. Щало да ходи в казармата и искал да влезе в кайлъка в ресторанта, ни го пуснал от бил с приятелката си. Отвънка някакъв си бил полковник, пенсионер. Няма место за тебе. Аби как, празен ресторанта, що няма да ме пуснеш? Оне го бута, момченцето пък младо, бутнало как паднал, оне се ударил. Айде, взимат го веднага и го убиха, докато го докарат. Но то не е само той. Наши бургазли, колко много убиха, още помна Иван ли се казваше, заедно на закараха. Аз не ги познавах тия скоро, нали? С един вагон на закараха. Той още не беше дал Богом дух и му свалиха му фанелата да я обличат. И вечерно време умрелите, така ги носим по силозите, не знам дали отидахте на силозите. Има стълби, така и в самите камъни, направени като стъпала. И фашаш го за крака и го мъкнеш надолу. Тран, тран. И на всичкото отгоре, цял ден работа, работа, глад е работа. И като застанат Гогов и Горанов там и таз Юлия, ти почват бой. Що малък камък носиш? А пък ако бяхте навидяли направо дрипли всичките, с едни войнишки скъсани дрехи, галоши, цървули, кой ляв, кой с два десни, е така хорихме. Нямахме време да се измием и се на студеното ти си каталяса от работа, още докато тидиш и гледаш да удариш главата. И плахоците така с нас. На една циганка изядаха ухото половинка. Една гюла от Пловдив. До последно накараха да я мъкнем. И ние нас и не можем да носим на обекта. До последно. Оставихме я и една друга циганка. Какво така? И вика, да знаете, като си отидим гюлза ще бъде умрала. И точно така. За пръв ден я оставихме. Всичките дни се с нас е ворихме. Тя не можеше права да стои. Тя беше кости и кокъл. И я носихме. И я сварихме така, като жаба. Не пази Бог направо. Умрява. Една-дина пицина се хвърли от кариерата. Пак ядах бой зарад нея. Защото, нали, тя висока. Тук там е кариерата. Камъни има по-насам, по-насам. Такива. Добре, ма тя попадна така, като скочи. Аз тя беше много дебела. И Юлия почна да я бие много. И аз почна да плача и отидах и грабнах количката и викам, аз ще изкарам и нейната норма, викам, не я бие повече, остави я. Тя както караше количката и се обърна от боя и седна в самата количка с пръс. И аз се разплаках, тук седна, виждах майка ми. Беше на възраст. Разплах се, викам, аз ще изкарам. Измери ми, викам, на мен и нейната, аз ще ги изкарам и двете норми. Остави я, викам, не я бие повече. Тя почна и мен. И таз през този време пък скочи. Аз взимах количките и почнах да карам на плаца да изсвърляме там пръста и тя пък допълзя до това и скочи. Взимах да пища аз, тя застана пък на едни камъни. Нито отгоре да е стигне човек от никъде. Един Славчо бомбажията, той от София или беше слабича, го вързаха с едно въже. От тук, от там, цял ден се играха и изкараха я. Ама тя дето е паднала на камъните и цялата разбита, мисата и щото пълна. И дето се е търкалила от камък на камък и мисата и така. Целите бяха такова ни. И в несъзнание вече беше, като изкараха. И таз като е почна, Юлия. И накрая какво направи? Взима една лопата и навря подолу. Видяхте ли го тук? Е, как да не го видях? На същата дори вечерта от силозите толкова мила не беше и носих аз краката отзади. Направихме една тарга. Тя беше много пълна жена в таргата и така я закарахме по обекта. А Газдов как се появяваше? Газдов беше същия като Гогов, като Горанов. Гогов само дед беше малко по... не взимаше участие, той не се виждаше много там. И той, но всичките охранени бяха като бикови. Същия беше и Газдов. Заради една наша бургазлийка, що сме и казали, що те направиха бригадирка и тя вече важности почна си продава и почна да бие много. Прекалено много взима да натретира. И аз викам, ще излезе навънка, ще чупа главата, викам.
Тя мен не смееше изобщо да му даде, защото аз бях много буйна. И както и станали, нали, после. И тя направиха бургазлийката, направиха бригадирка, Юлия се казваше и тя. И защо се ми казала, че били краката и криви? Вечерта всичките минахме през дежурната. Бой смля на този Горанов. Тя му беше слабостта. На колко години беше, като му видя в лагера? 16 години и 7 месеца бях. И 7 ли, 8 ли, някъде там съм. Сега ми като съсета за това и викам комунисти, а пък виж какво нещо, как може такова нещо, комунисти, на кой да вярва човек вече? Аз на никой не вярвам. Комунисти всичките, нали, така, така, е, живота беше хубав, работиш, взимаш, получаваш, къде си економии, къде такова, придобиваш нещо, да кажем. Ама на никой не вярвам. Комунисти пък такова нещо, което ми видяха очите на 16 години и половина. За едно ме вкараха, научаваш 1200 номера. Взимаха ни от танцови забави, от улиците, биеха ни жестоко и ни пускаха. Вкарваха ни в мазето вечерно време по едни дървени вити стълби и ни заключваха в килии. Имаше около 10 и между тях един дървен пот. Накарваха ни да събуваме обувките, чорапите, да навиеме панталоните, да съблечеме горните дрехи и така ни викаха после един по един или по двама между тези килии на дървения пот. Там лягахме по гръб и дигахме краката нагоре. Имаше два вида бичове. Дебелия беше като гумен мъркуч, а другият беше малко по-тънък, но мисля, че болките са еднакви. След това започваха да удрят, като ни караха да броиме. Обикновено брояхме от 20 до 50, 100 удара и също това количество след това се нанася по ръцете. По-късно, през другите години, прочетах много литература по този въпрос за инквизиции и ме учудваше факта и до ден днешен, защото тази инквизиция е била прилагана и преди 9-ти върху активните борци, върху партизани. Но те са издържали малко. Те самите в някои свои книги са написали, че са припадали на 10-15 удар. Значи не са бити. След това имаше оздравителна процедура. Влизахме в баня с циментов пот, един маркуч с вода и започвахме да топиме краката и ръцете, нещо неимоверно, нещо много болезнено, защото повечето от хората лежаха под цимента и пъшкаха, бяха като обездвижени трупове. Кои бяха те, които ни биеха? Полковник Бакарджиев. И до ден днешен той си е отговорен служител в Министерство на вътрешните работи. Георги Павлов, също полковник. Арангелов, също полковник. Георгиев, също полковник. Там нямаше старшини или обикновени служители. Биеха ни тайно и ни пускаха.
Справка. След събитията в Унгария, с решение на Политбюро на ЦК на БКП от 17.11.56 година е постановено лагерът в Белене да се възстанови до април 59 година. 2800 лица, януари 58 година. 27 август 57 година. Министър-председателят на Народна република България в интервю пред чуждестранни журналисти е заявил, че няма лагери в България. Протокол А, номер 33 на Политбюро на ЦК на БКП от 12 януари 1958 година. Присъстват другарите Боян Българанов, Димитър Ганев, Райко Дамянов, Тодор Живков, Иван Михайлов, Борис Тасков, Георги Цанков, Антон Югов, Димитър Димов, Петър Панчевски, Тодор Прахов, Младен Стоянов, Данчо Димитров и Станко Тодоров. Въпроси на дневния ред. За засилване борбата против хулиганските прояви. Докладва Тодор Живков. Решение. С цел да се засили борбата против някои зачестили хулигански прояви, счита за целесообразно другарят Георги Цанков да организира въдворяването на принудителен възпитателен труд от явлените и вредните за обществения ред и спокойствие хулигани, краци-рецидивисти и други разложени елементи. Другарят Цанков да вземе необходимите мерки против хулиганските прояви в туристическите хижи, за да се осигури спокойна почивка на трудещите се. Никога не съм очаквал, че тази дата ще бъде запечатана по такъв начин в моя живот. Аз тръгнах на някъде, но не знаех дали един ден ще се върна. ...1959 година. Строго секретно. Докладна записка от Георги Цанков, министър на вътрешните работи. Другари, по правата дадени от указ 468 от 4 декември 56 година, прият от Президиума на Народното събрание по решение на Политбюро на ЦК на БКП в ТВО Белене към 1959 година са били въдворени общо 1423 лица. В изпълнение на решенията на Политбюро от 27 август 59 година за ликвидиране на ТВО общежития своевременно бяха освободени всички 276 лица, изпратени за контрреволюционни прояви. В ТВО останаха 166 лица, като непоправими рецидивисти, крайно опасни за обществен ред и сигурност. За правилно и по-ефикасно водене на борбата срещу криминалните рецидивисти и хулиганство, ние считаме Политбюро да обсъди и вземе решение. Първо, да останат на тежък физически и изправителен труд неосвободените досега въдворени. Второ, при такова едно решение не ще бъдат необходими никакви законодателни изменения, тъй като указ номер 468 от 4 декември 56 година не е отменен. Протокол на Политбюро номер 33 от 21 януари 58 година. И как стана историята с Ловеч? Наясно, аз знам точно как стана, защото след един побой, който изтърпях на Московска, мислех, че ще ме пуснат, както винаги е ставало. Това беше последния, седмия път, но те тогава не ме пуснаха. А ме качиха на една кола и ме закараха в Първо районно управление. Там ме държаха 20 дни. Не са ме викали, не са ме питали нищо. Изведнъж ми сложиха белезници, натвариха ме на влак, ме докараха тук. На колко години беше? 11-ти клас, ученик. Какво имаше тук на тази кариера? Какво
имаше работа непосилна, малтретиране нечовешко, което историята не помни, на света такъв вид унижение на човешката личност. Бой. Трупове. Миризливи тела. Хора, които бяха обучени единствено да убиват. Ние бехме, по моя преценка, изпратени тук, така както аз ги виждам нещата, бехме изпратени да бъдем залечени от това общество. Какъв е бил замисъл? Това аз не мога да отговоря. Но фактът си е факт. А спомняш ли си обвинението, заради което дойде? Никога, дори до ден днешен, 30 години по-късно, не ми е казал по какъв повод, защо и за какво ме обвиняват. Нито съм минавал през съд някога, нито някой обвинител се е явил да ми каже, дори до ден днешен, каква е била причината да бъде изпратен на смърт. Заповед на министъра на вътрешните работи на Народна република България, номер 106, на основание параграф единствен, буква В от указ номер 468 от 4-7-56 година на Президиума на Народното събрание, заповядвам да бъдат въдворени в трудово-възпитателно общежитие за срок от една година следните лица. 2 май 61 година. Препис от настоящата заповед да се изпрати на началник отделение 0789 МВР град Ловеч, началник столично управление на МВР, началник окръжно управление на МВР Видин и Плевен и дирекция на Народната милиция за сведение и изпълнение. Заместник министър Мирчо Спасов. УБО, МВР, Държавна сигурност, входящ номер 197 от 22.6.60 година. От известно време в приемната на Президиума на Народното събрание системно идва Асен Георгиев Спасов от Софийски окръг, живущ в София. Той непрекъснато безпокои сътрудниците от приемната с оплакванията си, че е без работа и се опитва да създава настроение сред гражданите, чакащи реда си да бъдат приети, че у нас не се прилагат достатъчно грижи за трудещите се. Другаря Ковачев веднага да се изпрати на кариера Ловеч, а след това да се оформи. Мирчо Спасов, 16.6.60 година. Аз не знам, не бяхте ли вие доктор? Да. Ето фелшер. Да. Здравей. Здравей. Да. Ето, аз посвирам рок-н-рол, ако си спомните. Така, аз дали да не ви попитам... Чебоклински, Кирчо, да. Рашков тогава и така. Да, аз обясних на бай Киро, понеже служим в него. Каза, да бе, той си да оболява коса, ама вие тогава пак бе оболява косата, мисля, че. Пак малко, ама беше ме ток тактичен бек те много. Еми, 60 кг бях, 60 кг бях. Ако не бях такъв, нямаше да оцеля. Бре. Ей. 28 години. Аз познавам, подлично да познавам. Аз съм тук от началото до края. Да тъскаря, само два пъти идвах един път да видя как моя приятел го смачка по нещастно стечено обстоятелство два камъка. Чебоклийски, ти го знаеш, от Враца, който беше. Изпраща го жена му да го поправи, за 3 месеца го изпращат, че с нейния си Чичо или Войчо генерал от Враца, че играл табла навързано, за бира играл. И го поправиха и тук два камъка го сплескаха и ми го докараха така смачка, например. А спомняте се ли Любо, дето ме го намери Дъбчо с къдрената коса? Той е изпратил за 6 месеца от майка си, че пил и да го поправят. Те го направиха с връзка на Газдов, много прекрасно момче. С колете, отива с Ливек вечерта, пие, пада,
Тогава за първ път се реших, знам, че ще му убият същия ден или да. Сутринта. Взех телефона, аз лично въртях на МВР, пратиха линейка и го взеха. Но знам, че е свършено. Ако пък не го направя, ще му убия, защото не съм го направил. Ако го направя, момче беше, реша... ако се така... Красиво, чудно момче. Да. Строго секретно. Правилник на трудовата група на ръководството към поделение 1248. Общи положения. Приемането на лицата в трудовата група става по предложение на обществеността, след като са положени всички необходими усилия и грижи за тяхното поправяне. За осигуряване на установения ред и дисциплина и съответно тежък и напрегнат физически труд могат да се налагат съответно подходящи принудителни наказателни мерки. Без определен работен час и норми. Мирчо Спасов. Хората, за да спасят живота си, беха намерили дамара на камерата. И колкото по-бързо се чупеше този камък, толкова беше по-сигурно, че човек щеше да оживее. Тези 6-7 месеца аз не съм бил никога в някаква бригада на хора по-здрави, по-млади, които изкарваха нормите тогава. Или някой нов ще доведат на моя забой, или някой съвсем вече умиращ. Най-големият ми ужас беше първия ден, когато на моя забой почина един много симпатичен еврей, който разбрах впоследствие, че е докаран само една седмица преди мене. Човек абсолютно не беше в състояние да работи. Той се влачеше просто. И така приседна в страни на пръста от забоя, минавайки бригадните и надзирателите Йозо и Футу, зверски се кашляха. Защо не работи този човек? Що лежи тук? Започна един бой до прибиване. В това време удари камбаната за товарене на влака. Вече вие видяхте къде е тази камбана. Всички на бегом се изнасяме за товарене на влака. Когато се върнах след натоварения влак, човека го нямаше. Това е първи ми работен ден. А Вили познаваше? Ти беше един Вили с очилата, така той... А, Вилията, той е затворник, беше, да, беше затворник. Някакъв артелчик. О, здравей, арабия! Това е не арабията, жандарин беше. Чакай, аз... Ти, не е време, Миша. А? Ей... Поживяваме да се видим, а? Ей, избихте на такова. Избихте на бе. Избихте на такива работи. Аз... Ясно. Само Йозо е слизал от охраната да бие. Да, човек. Не, Йозо поначало единствено, който слизаше долу в кариерата да бие. Единствено, той слизаше само. Да, слизаше той мислиш кариерата. Долу, особо към горе, където беше железарната ни, то винаги там беше да е по-близко да може да слезе. Капитана от Огърчина Михов, дето жена му беше на жените милиционерка. И той ходеше, не мога той да би от офицерите, той беше скрит. Нешев ли? Нешев. Капитан Нешев, моля се. Жена му беше при жените. Тоткърка, скача на ниска. Тоткърка, надзирателка. Надзирателка, беше. Нешев ти побелял пъстърко са. А он е, хубавия човек, него бяхме кръстили дядо Иван, да ни слушат името. Пантелей, Пантелей, жили ли? Той дето правеше проверките. Не го знам, той знаеш какво ми казваше. Момче, един ден ще се търси смятка. Той беше хубав човек, така проверяваше само. Побелява коса беше човека. Той не засече нас, че изнасяме писма. Не знам, те ни заповядаха въобще на нас никакви... И човека ни не издаде. Строго секретно. Права издължение на надзорно строевия персонал при поделение 0789 МВР. Правата и издълженията се определят от правилника и инструкцията за вътрешния ред на въдворените. От устава на Народната милиция. Съгласно правилника и указанията на Министерството на вътрешните работи, основната задача, която стои пред нас, пред надзорно-строевия персонал в ТВО, е превъзпитанието на въдворените по пътя на създаване от тях на здрави трудови навици и любов към труда, обществения ред и дисциплина. Една от многото жертви, които намериха смъртта си в този лагер, и именно тук, на тази кариера, наречена Силузи, беше врачански инструменталист Димитър Чабуклийски. Един стабилен интелигент,
които го докараха през лятото на 61-а година, намери смъртта си на тази кариера. Но тук има един случай, който се е запечатал в паметта ми. На една такава жестока вечерна проверка, по същото време през зимата, Газдов изкарва пред строя един възрастен човек, който гледаше лузята им. Преди това, впоследствие работеше на кариерата, казваше се Иван Бързаков, беше докаран там, затова, че не пожелал да влезе в ТКЗС. Иван Бързаков, след като го приби Газдов от бой пред строя, нареди на един от старшините да бъде вързан за един стълб, на който на плаца висеше една от лампите. След като го вързаха на стълба, Горанов също му нанесе поредната поста бой, прекараха един маркуч от чушмата и го заляха с ледена вода. Нас ти прибраха в помещението. Горкият човек престоя цяла нощ на този стълб, превърнат в едно парче лед. Но какъв беше ужаса на всички, когато на сутринта отново ни строиха на проверка, поредната проверка и разпределение за работа, че Иван Бързаков беше жив. Главата му беше клюнана, но той беше жив. Тогава двамата газовци, урановци, които правиха разпределението, наредиха да бъде свален от стълба и да бъде закаран на работа. Човека не може да се държи на краката си, разбира се. Изправихме го, тръгнеш на целото шествие и той падна още на първите 5 метра. Тогава бригадирите го хванаха за краката и почнаха да го теглят по гръб около 200-300 метра, където го оставиха. Същата вечер Иван Бързаков беше в чувала, хвърлен до тоалетните за помещението. Мирчо Спасов идваше ли? Мирчо Спасов беше един от честите гости края на 61-а година януари. Той идваше с един Ford Fairlane 500, синьо-бял, който го паркираше непосредствено не вътре в лагера, ами от тунела пред бариерата на лагера. И неговото присъствие вече беше един над. Градуса нарастваше до 5000 волта. Съпровожден винаги с Делчо Чакъров, Куция Делчо, и нормите ставаха нещо невероятно. Помниш ли ти 60-та година и сънта късно ли беше ли 61-та година пролета? Мирчо Спасов ти тогава беше на първи забой май, нали? На първи, аз съм се от Ошка до отгледа. Вечерта той дойде с черен костюм, с още двама-трима човека и застана точно на вишката, ето Йозо стоеше под ореха по-отгоре там. Те там се събираха. Така. Отгоре и тогава слезна вече всички милиционери от охраната и отвътре от лагеря до кара да добиха през нощта с... Не, заповедта на Мирчо Спасов е ясна, не чувстваме. Чом дойде началник, не знаем, че почва боя и някой няма да издържи на боя. Категорично. Лицата в трудовата група са длъжни да изпълняват точно и неотклонно всички установени правила, ред и дисциплина и грижливо да опазват социалистическата собственост. Строго секретно. Списък на починалите питомци в трудова група град Ловеч за времето от месец октомври 1959 година до 1 март 1962 година. Тогава
на разположение на лагера, на 60-та година, имаше файтон. Файтона се ползваше най-вече от Газдов, който с файтона разхождаше и съпругата си, и малкия си син. Съпругата му и малкия син, например, са свидетели на парцеливото шествие, което се прибира от, от голямата кариера. Те са свидетели и на таргата, която се носи наотпред на парцеливото шествие. Хора полубоси, без цървули, с увити парцали на краката си, с изпокъсани дрехи, панталони са целите в дупки, корката висяща се едно, че е драна от лъвове. Но той предоставяше тази гледка и на съпругата си. Гогов имаше кон. Той беше ездач. Зимно време той е маник с един калпак сталински. На кон при 20 градуса се разхождаше на кон и контролираше пренасенето на камъка за, за вилата на МВР. С бастуна му също един цол в ръката. Коне се яздеше и от Горанов. Остра сърдечна слабост, сърдечна недостатъчност, недостатъчност, порок, сърдечна, белодробна недостатъчност. Спрямо лицата от трудовата група не могат да се прилагат мерки, причиняващи физически страдания или унижение на човешкото достоинство. Убийства до Газдов нямаше, Георги. Той нарежеше, кой нарежеше дава чувалите на хората, Газдов нарежеше. Газдов, когато дойде, научихме, че има изпращане за 3-6 месеца, една година и без срок. Аз бях без срок изпратен и знаех, че ще умра. И живее с мисълта, че утре съм аз. Гледам ги чувалите, пише на човека единствената смелост, която проявих тогава с риска, че пише през януари месец слънчев удар, че е починал слънчев удар, а юли месец пише грип. Лечението на лицата от трудовата група е безплатно. Медицинската служба провежда лечебни профилактични мероприятия съгласно действащите разпоредби по здравеопазването и указ на Министерство на народното здраве и социалните грижи. Акт за смърт. Любен Боянов Боянов. Второ. Пол мъжки. Трето. Дата на умиране. 15.05.61 в 8 часа. Дата на раждане. Ден 12, месец 7, година 1912. Лицето е умряло в поделение 0789, поделение на МВР, град Ловеч. Неженен, българин, занятие на умрялото лице, въдворен. Причина за смъртта, мозъчен кръвоизлив, хипертонично сърце, грип. Сте били по същото време. Войчо ми се казва Калчо, Неков Калчо от село Дерманци. Дерманци? Да. И е изкарал там някъде около 6 години и половина. Той е лагерист ли е бил? Да. Той е Никола Петковис. Аз също съм Никола Петковис, сам, че бях с присъда. Той е стоял там без присъда. Помня само когато си дойде някъде към 54-5 година. На 26 юли го откриха Белене, 49-та година. Аз отидох 50-та година. До 54-та, до 2 февруари съм бил на острова. Най-страшният период беше, когато умре Сталин на 5 март. След този период, убийствата беха страхотни. 2 месеца. Като вървим по 5, по 5 в строй, ходихме на Дигър. Как те е процедирало всичко това нещо? Тогава беха най-страшните убийства. А на 10 март, 53-та година,
стана едно наводнение в Белене, острова го заля 5-6 метра вода. И нас ни събраха 8000 души на една постройка така. И ние и започна един период на студ, глад и смърт. Изядоха се и котки, и мишки, и кучета, и плъхове, всичко се изяде. Той е бай Христо, той е бил също 51-2 година. И ние започнахме да биеме доносчиците, защото имаше много доносчици, ги фърляхме в водата и ги давим. Обаче те намериха около 23 понтона и лодки, заградиха целия обект и изкараха една група от нас, около 35 човека, и ни поставиха в един понтон. Понтона беше пробит. Преди да ни поставят в понтона, ни биха по най-жесток начин и ни съблекоха голи. Съблекоха ни дрехите, погащета и фанелка и ни сложиха в този понтон. Беше около 16-17 градуса студ. И ни завързаха на ръкава на Дунава с едно стоманено въже и ни държаха там 27-8 денонощия. Да, бай методи, това го разправя като карцер нещо, като строг карцер. Да. Като строг от карцер. Които ние мислихме, че ще ни разстрелят и почнахме да пееме Тих бел Дунав. Решили бехме да мрем. Сега не бих си позволил на тая възраст такъв героизъм. Не знам, не мога да го опиша това какво чувство е, но тогава беше... Просто взехме едно внезапно решение такова. И след като замръзнахме на 6-7 ден, защото то беше ужас, те ни изкараха и ни заровиха в една тор, ни хвърлиха вътре, за да се разтушим. И след като се разтушихме, се съживиха някои и пак ни дигнаха на понтона. Така изкарахме до края на януари почти. Много момчета, някои от момчетата умряха, на други им изляза доктор Грозев, имаше един много способен човек. Им изляза, ампутира им пръстите, краката и т.н. Аз и някои души, той и даже и този Петко Огойски, той сега пише в Зеленото знаме. Да? Понтона на смъртта ли, там има едно нещо. Започнала е серия, той беше и той на понтона. Убийствата бяха по много модерен начин, но тая система е стара с чувалици. Тя е беленска система. Не, тук не ви казвам, направо ви натовариха. Вечер извикват, той е да излезнат през строя, излизаш през строя, прибират ги в една стая и там си има специални мародери, криминалисти, такива убийци. Почват стоягите без приказки, прибиват го, слагат го в чувал и на магареца там, на острова. А тук ги товариха направо в това, не ви казвам. 17 човека, очевидно, че съм бил... Е там с преколата точно е, и там точно могат да застана точно на местото, където с преколата. Е събраха ги, от 9 колата, някои от другарите ме видеха. С спирането на колата толкова лошо, ми стана лошо, че аз сега пак дойдох на себе си. Аз от не можех нито вода да преглътна, нито не можех да си поем на въздух. Е тук седно, че ме задуши всичко. Вярвам. И натовариха ги направо в железен съндък, все едно дет карат помия. На добитък. Направо ги нахвърляха, той на екой от късната ръка, на друг от късната крак. Какво да събираш? Той отгоре тиреве и казва, че за 3 минути трябва да почистен обект. Какво да им разказваш на тях? Те са... да ми е тези, които правях извращенията, не повече, само... На Жешкото слънце е тук да поседат по една седмица и там, както ми разправя бай Методи, на тези комари да поседат само по 10 дена. И след това му дай... Дай му да си изкара труд честен е там на нивата, да си изкара прехраната. Е това искам да има наказание. Не искам да го наказание. Господа, в Белене имаше една гробница, която беше изкопана на втори обект. В тази гробница казваха, на тая местност и казваха Телавив. Едно място, може би колкото то е, това разстояние... Да, бай Методи, вчера ми разправяше за него. Колкото това разстояние, 4 вишки имаше там с 5 метра бодлива тел. Който влезнеше там, мога да ви разкажа. Аз съм бил една година 7 месеца и 28 дена в тая дупка. Влиза се надолу, изкопано в земята, направено от леси и кал. От едната страна, от дясната, бяха общи килии, от другата направени карчера. Единочки.
отдолу кал, отгоре кал, отстрани кал, отсекъде кал. Във ъгъла сложени по една каца с два кола за малки и големи нужди. Такива плъхове вътре. Вечер идва кофтито, така наречения помощник на надзирателя. Това става обикновено към 5 часа. И ти донаса 360 грама хляб. Това не е 360 грама, защото кофтито имаше абсолютни права и крадеше от този хляб. Той може би оставаше 200 грама. Този хляб един аз го изяждах, понеже бех на 22 години и половина тогава. Го изяждах моментално. Някои се опитваха да остават за другия ден. Спомням си един случай, че едно момче от Панагюрище, казваше се Стоян Иванов Пъков, беше си оставил едно залче тук и го сложило под мишницата си и легнал за спал, защото все пак умората наделява и човек трябва да дремне, макар и в калта. И един от плъховите, като се искал да се добере до комачето, което той оставил, му беше изял тук месото под мишницата. Такива ужаси. Много от хората умреха от скорбут, понеже глад. Руби картофи. Когато отивахме да женим конопа, ние ядяхме конопеното селе. И това беше най-голямото нещастие, когато не изпращаха да ядем конопено селе. А вечерта нас ни даваха, а и тук имаше, това е лагера, който е истинския, а и тук имаше каци от кисело, което е изоставено, чушки, домати и т.н. нататък. Върнем се, вземе две баки с тази трошия, попарена вода и това ни даваха за вечеря. Нищо друго. А болните през това време, които оставяха в много тежко състояние, те пренасяха водата. Тук имаше само една помпа на 5000 човека. Докато отидем до дигата, те не избиваха. Навръщане пак не избиваха. Съществено са надържали тук комарите да наедат, за да му викат на проверка, а не на проверяват, за да наедат комари. И накрая Доди Йонко старшината, облякан с като те, както пчеларите, нали, с мрежата, и тогава преминава. Влизаме вътре в тези помещения, кафявите, които, това са бункерите нашите, там е както вали ситен рамеж, дъжд, така пък почват дървениците да наедат. Цяла нощ. Лекарът на лагера ни беше Христо Кунчев от Плевен, личен приятел, доколкото се говореше на Хитлер, биле негде по Германия, тук за лекар. Главният редактор на Свободен народ, той се казваше Цвети Иванов. Той умре в моите ръце. И доктор Мутафов, лагерист, и доктор Кацаров, не ма ги забравим, викат на Христо Кунчев, на лекара на лагера. Сложи му една ежекция против тетанус. Той каза, симулира. И какво става? Да се пишат в хуманни оправата, това гад отпоручи Крантов и майор Куртер. Да. И дават файтона, дето стена на пръза файтона. Дават файтона и той стигна до моста и с грачи умре. Но доколко знам от Кацаров, лекара, той му е вкарал въздух в вената. Защото той такова беше човек на тия... Като му кажа, това трябва да изчезне край. Това беше през 50-та година, към юли месец. Убийството стана на 22 септември 1947 година, след полунощ. Когато му прочетаха присъдата, той беше в 115-та килия. И през същата нощ, някъде към полунощ, моята килия на смъртното отделение се отвори от един човек, който ключва и идва тихо до мен и прошепна следните думи. Току-що трима екзекутори екзекутираха Никола Петков с чуква в главата. И този човек, неизвестен за мене, напусна
килиите. Сутрината убедих се, че този човек сигурно знае, че аз съм земеделец и ми е казал една истина. И когато минах пред килията на Никола Петков, пак по пътя за туалетната, Никола Петков не беше като миналата вечер седнал и ръцете му така и лицето спокойно отправено в корния ъгъл на килията, а той беше труп, простран и главата му беше покрита с една кървава кърпа за лице. Убедих се в казаното от този неизвестен човек. Той там отзад имаше една барака. Престояхме в нея, може би, месеци, докато представяме да се направи едно подземие, което имаше въздух от двете страни на салона само. Некъде прозорци беха 50 на 1. Тъмни, долу леси, само беха послани. Това продължаваше, може би, 10 на дена. Почна да тече кръв от носовете ми по липса на кислород. Около 50-60 човека в една стая. Вода до кръста. По цели нощи бият нашите другари за въздух, обаче няма никакъв въздух. Един от най-многото, който лежеше там, е Денчо Зниполски. А пред мен отрязаха на доктор Ненов краката. Нашия лекар беше, и той е много голям лекар, се казва Коли Грозев. Той също не излизаше от карцера. Той не излизаше. Да. Изкарват го. В седмицата веднъж той трябваше да оперира. Когато дойдеше, той трябваше да изде храната, хляба на те, с които ще ги оперира, защото той целият трепереше от глад. Изеде хляба и 3-4 часа почва операцията. И почва операцията. И след като направи операцията, пак влиза в карцера. Единствено, че което му дават право на свободна практика, всеки ден от цяла България при него. Ръказвам, коя го е разсудила? Знаеш колко хора разпознал? Подземно, кога го разсудила? Карцера. 56-та година си го разсудил. Кое, кое? Тогава е разсудил. Тогава съм разсудил. А, това, да, 56-та беше разсудил. Подземието беше разсудил. Кога го е разсудил? Лед зареждаме в небе. Е, точно. Е, тук се чехме. Лед един сняг. Ей, там беше карцера, виждате ли? Там беше карцера. Нещо като 2 метра, яма, 2 метра в дълбочината, а отгоре покрита с пръст. И когато е сухо времето, така хубаво, вътре може да се живее. Но след като удари дъжд, пак може да се живее. Но 5 дни след като е спрял дъжда, не може да се живее. Продължава да вали. Защото вътре продължава да лежи, а имаше само няколко амбразури такива. Дето влизаше въздух. И долу, кал вече, отгоре, като преместиш се на едно место, преместиш се на друго место, капката, отидеш на трето место, плъхше, сгазиш, на четвърто место ще те захапе некъде за крака и така нататък. 15 дни. Това беше ужас. Това няма дума, то няма дума, с която може да се определи това нещо. И казват, че криминални са образували плен. Напротив, 40 човека бяха вдигнати 56-та през април на Ловшанската кариера. Тези камъни са именно от Ловшанската кариера и 45 човека от тук ни вдигнаха в Ловеч. Ето имам счупен пръст от камък, ако е необходимо да го освая да го видите. Там карахме около 9 месеца и после не пуснах. Аз вече се излежавах. До 5 години съм бил тук. Ако бяха дошли началствата тук, как бихте ги посрещнали? Няма да ги обръща никакво внимание, кой ще ги посрещаш? Кой ще ги посрещаш? Какво има да погледнеш? Те са хора, които не заслужават приказка, не заслужават всеки да се говори. Които не имат никаква съвест, да, които не мислят въобще за България, само от името на България. Това са хората. Мислеха за добрите си заплати, които получават. Те нямаха човешко отношение. Тук беше плаца, тук се строяхме всички вечер. Извика, какво ни задържаха ни след изморителната работа, след работа, която нечовешка работа,
вместо да отидем да си легнем, ние два стоим на краката си, пък имаше възрастни, ние бехме по-млади, понасяхме тази тегота. А те ни държаха до 10, до 11, до 12 часа, след това се качахме по баратите, тук бяха отзад баратите, така. То беше нещо като земянка, отгоре покрита сам, така с плет само. И имаше в трагедията имаше смешно. Смешното беше това, че правехме си нещо като куполи, така, като фуни от тензух. Защото вътре или комари, или дървеници ще те изяде нещо. Няма да усъмнеш, ако не си направиш такова нещо. Аз бях с гошката, едно момче. С листа от боб слагахме тук, те тук идваха дървениците. Да. Тука, не можеше да спиш. Обаче ние през амбразура горе прорежаме това и отгоре през една амбразура пускахме фунията най-горе, да може да отива направо към небето, да няма допир към дърветата, за да не влезе дървеници в тея. Като завалеше снега, прозорец няма от едната страна. От другата страна вратата я няма също, един коридор. И заранта като станем по 2 см сняг върху нас, където е навявал снега през прозорица и вратата, течението става и ние спим на открито. Защото на два ряда нарои с ини отдела само и ини скъсани шинели и тъй сме преживявали през зима. А защо бяхте тук? Заради осъден политически като земсис. За... Аз социал-демократ. Еби, аз ще ви кажа, не е обвинителна реч, а защитната. Казва, другари, седи тук на подсъдимата скамейка, именно англоамерикански империалисти, тук на тази подсъдима, от трепки на англоамерикански империалисти, дошъл от реакционно настроение, така бех бедно момче, децата казва, сега го казват, аз бех взех тогава храника и тогава, нито съм национализиран, нито не смея земя, смята ли, 2-3 дека има бе 4 чужди братя. И понеже съм казвал на някой момче, друг брат, моля, 9 години като войне съм давал. От които 6 съм изгарал тук и другите 4 по 4 затвори. Всичко по-прогресивно от селата, особено. Не мога мисля ми като те. Страйки беше от малко по... Нямаше тук класови врагове, както те разправяха. Че ние сме класови врагове. Чисто и просто работни момчета и такива бяхме в болшинството си. Тук може би един или двама на пръсти имаха такива, които са национализирани, заема земята. Всичко друго беше лъжа. Рахаме на 7 февруари 1957 година. Като преди това бех задържан в Московска 5 от танцовата забава, че носих тези панталони и повече иска да събуем панталоните с обувките, сега носа и сега си носа такива обувки, тандафори. Между караката бихаме тия бячите на Бакърчиев, Чакъров, Мирчо Спасов. 50 бича, аз до 50 не ги брих, до 40 брих. 30 дена ме държаха да ме спънат отоците и чак на 6 февруари ме докараха в конски вагони, натъпкани. 200 човека в конски вагони миришат на обор, на цимент. Вечерта тръгнахме към 8 часа от гарата, старата гара и към 10 сутринта бяхме тук на остров. Като ни прекараха какво се случи, като пристигнах? До понтоните. Прекараха ни и още преди берега там има много вода, имаше ни почваме да скачаме в водата. Като се съзяхме вече от понтоните, там имаше един червен капитан. Червен капитан така викаха. Бо моли да си свържеме обувките, защото ще има бърз. Да, много бързо ще трябва да се ходи, така че да вържем обувките. Имаше посрещна дива още 5-6 човека, милиционери с коне, плюс още 4 човека с едни тополи, дебели дървета. И тръгнаме по редица по 5. Първата жертва от побоите, като казаха пазете фиданките, аз бях отстрани и ми чупиха главата. Аз тогава се влезнах в групата,
като некои свика от медицините, никой да не пада. И аз влезнах в колоната и тези 12 км, които тук дойдехме, за 40 минути, предлагам, повече 6 минути не сме пътували тук. Като след нас имаше една каруца, която е намощели такива повредници хора, ги товариха като добичета и след това, като ни събледаха тук, чисто голи, да ни правят обиски по дрехите. Те нищо обиски може да не правят, но не държаха един час голем студ. Така да почне нашите мъки на този остров. И колко години беше на тогава? Аз бех 16 години и половина. Как бех тук. Колко време изкара? 2 години. И до сега не съм нито съден. Без съди присъда бях. И аз спомня кои са били. Това са много чета и следа политиката, още дете. Помогна и моето репресиране, взедването в Белене, тъй като баща ми беше също земледелец Никола Петкович и той беше изселван в Ножарово. Беше 6 месеца. Тошка, здравей, брат! Казвам, че този ме е брат! Не видим ни! Живе, брат, и с него бяха заедни! Тошка, бе! Валтер, познаваш ли Валтер? Това беше партизанското име, Валтер! Той беше нелегално тук! Дяко ме, оттам само ми сега дочи да иде някой. Ти сме търпели да идя въшките, мама, тървениците. Той пробва вика, така. Те ни едяха, обаче не можаха да ни изядат. А, ме ме изядат. А, изядат, мама. Те бяха неизбежа на трибута, да не поддържаха така, да се поддържаха. Аз съм от първата група, която дойде от Богдан отдолу. И натовариха една вечер над 2000 души бяхме. Толкова не може така. И както германците карат това, пленниците така бяха оковани вагоница с телени мрежи. И вечерта тръгнахме от Богдан отдолу и тук пристигнаме сутринта на 15 октомври 49. Тук сутринта на разсъмване, като слезнахме, а три кордони милиция. Автомата, пушки, картечници, конете бяха на острова. Като ни прекараха оттам и започнаха тия милицията с ръчителни пръчи и стояги. Кой къде докачат и бият. А то един ветрец, лиеш така и ситен дъжд ръмеше. Майор Титов правеше ти експерименти. Ама имаше разумни милиционери, независимо, че е милиционер. Дошъл на лов тук, довел големци от София. И като види, че не мога прибие гъска или нещо, и той се обръна къде понтона. И оня милиционера вика, легайте, братя, ние налегаме, и той мине и стрея в нас. И се завърти оттатък, па стрея. И оня вика милиционера, не ставайте, не ставайте. И той само стрея в понтона, в понтоните, нали, видите какви са дебели. 5-6 милиметра на Марина, не мога пробие с чмата, ама той гледаше кога, къде каша улучи. Картини много, много, най-различни. Най-различни. Бех земсис, не бех направил нарушение, ама съдия на смърт. Дойдоваме до тука, тука, го мислиме, че е майта правота, ама като дойдоваме днеска на това ще отрежат ръцете на Пейо Яворов, на племенника. Доктор Найденов му отреза краката. Аз бях първото легло. Доктор Найденов му замръзна краката. Хвана го гангрената, дойде доктор Грозев и почна да му реже краката с обикновен трио. И той каза така, абе колега, да не би вика,
нещо да ми режеш, казва, не, само ще те отворя, казва колега, за да може да изчистим, каза, раните. То се чува, разбира се, че реже коста. И от тук му реже и двата крака, защото гангрената отиде. И така. Какво правиш, бе, момче? И той каза, излизи от тук, на Пев Явров, племенник, доктор, ветеринарен, той бе много кора. Каза, излизи от тук, бе, омраз. Ти си идиотка. То Гогов, Гогов направи всичкото. А тук имаше едно наказателно, бе, ни вкарале. И поливата отгоре, поливата отгоре цветята, ние седим доле, вътре. Така тече. 300 грама леп ми дава, а на ден аз го изяждах сутрин. Нямаше спане, нема къде спиш, не мога да спиш. А то не бе едно, бе. Ще идеме там, ще прибия то. Едни момченцата ме, такива млади като тоя мъж, че бех по-стар от тех малко, на един и на двамата отреза ръцете и ги вода е тук. Превежда ги да ги видиме. Да ги едно показва. От Горна Ореховица, едно от Харманли. Млади момчета. Всеки ден съм карал по 3-4 смъртни. Всеки ден. Не им вода сметка. Той ме пита един колко са. Де ги знам. Всеки ден то приби тук, он е там. Аз бех понтонер. Това тук бе във вода. Тук по таванарите. Отгоре он е, да извинявате, пикае. Отдоле другия е гребета пие. Това беше то. Немаше какво се гносиш, че нема вода. Това беше то. Днес ако са 4, утре 3, 5, не съм ги броил. Така ги фръгах, не съм ги заравал. Защото няма къде. Само изкопа малко с лопатата и ги затрупам. Утре като мина и чавчите ги клюват. Ама ти не можеш да идеш да го видиш какво клюват или да ти домиле за него. Отиваш да изпратиш патия на некъде. Това беше всеки ден. Аз, понеже криминалните ни крадея на нашите политическите дрехите и ние вземе решение. Само политически, той бе ми понтона такъв соло. Та ги карах аз с моята група, ние момченца бе млади. Момченца, ние на това мъс с деда му двамата ги управахме нататък, насам. Тук знам всичките, не знам нито едно. Никога не мога да има гроб тук, да го знаеш. Никога. Няма думи да се каже това. Въобще това, което се пише и което се говори, като че ли избледнява пред това, което човек го прекарва, значи. Тука на портала пишеше отвънка: човек, това звучи гордо. Но вътре пишеше: врагът, който се не предава, се унищожава. Това е дворичието на комунизма. Външно, красиво. Външно красиво, човешко, а вътре зверски безчовечно. Тука са хората, които носят своето страдание. Хората, които трябваше да бъдат счупени. Хората, които трябваше да бъдат смазани. Но те са тука, за да ви кажат: не дейте се страхува. Ние минахме през ада и не се оплашихме. Искаха да ни смачкат, не можаха. Убиваха ни и сме живи. И мъртвите се с нас. Вън от този остров. Вижте ни! Вижте ни заедно с нас да вървим напред, защото нищо няма по-свято от свободата, нищо няма по-грозно от тиранията. Смело с нас напред, за да има една България щастлива, свободна и никога на тази земя да няма думата насилие. Да живее свободата, да живее България, независима, свободна България. Сега и за винаги победа! Строго секретно. Справка за въдворените лица в ТВО към 25 юли 1953 година. В ТВО Белене имало общо 1913 въдворени, от които въдворени за контрреволюционна дейност 1732 души, въдворени за криминална дейност 171. Докладна на Георги Цанков.
Лагера ме пуснаха на 22 март 62 година, след година и два месеца. Пускането беше също особено. Особено защото ни качваха на специални закрити коли. Пътувахме пак като арестанти и ни караха на различни гари. Преди това обаче минавахме тук през местното ръководство. Края на ноември 61 година тук се смени ръководството. Изчезнаха Гогов, Коранов, Газдов, някои старшини, палачи, убийци. Бяха убити вече някои бригадири. Намаля боя, после изобщо спря. Намаля и работата, започна да се работи по-нормално. И като дойде и моя ден, така да го нареча, ме закараха при началника на лагера, не си спомням какво му беше името. Там ми се поднесе една декларация на циклостил, когато я прочетах, си спомням някои само редове, които бяха и важни за мене. Те, точно тях трябваше и да зная, че никога не трябва да говоря какво съм видял в този лагер. В противен случай да бъда върнат. Или ще бъда върнат. След това ме качиха на колата, закрита, и ме закараха на гара Левски заедно с една група от 10-15 човека. Дадаха ми кредитен билет и след няколко часа се намерих в София. Бях с цървули, сини работни дрехи, тъй като моите бяха изчезнали, бяха се скапали, изглежда, в склада, и те ми дадаха едни работни дрехи и цървули на бос крак. Тичах от гарата, времето беше студено, на мен беше топло. Аз тичах от гарата към дома си, но не знаех какво ме чака. Не знаех, че това, което съм прекарал, е нищо. Защо нищо? Защото само след минути, когато звъннах на вратата на моя дом, на нашето лично жилище, собственост на майка ми, ми отвори непознат човек, който ме покани културно и ми обясни, че е полковник от Народната милиция, работи в дирекция на милицията, че нашето семейство е изселено, без съд и присъда, без срок и време, и се намира на повече от 400 км от София. 10 години. Това беше моя срок. А след това? След това не искам изобщо да се спомням за това. Защото беше ад наистина. Години 18. Да се сложи на принудително тежък труд за винаги Иван Хинков от Плевен. Резолюция Мирчо Спасов. Предлага окръжен началник МВР. Съгласен, първи секретар на БКП. Утвърждава министър на МВР Георги Цанков.
до министра на вътрешните работи генерал-лейтенант Диков, тук. Докладна записка относно изпълнение решението на Политбюро на ЦК на БКП за разформироване на трудовата група Ловеч. Другарю министър, в изпълнение решението на Политбюро на ЦК на БКП за разформироване на трудовата група Ловеч и съгласно вашето указание, назначена с заповед от вас и на главния прокурор на Народна република България, комисия в състав Ангел Велев, заместник главен прокурор на Народна република България, Иван Христов Чуков, началник поделение 1248 МВР, извърши следното. С разформироването на трудовата група Ловеч се съкращават 97 щатни бройки, които заедно с разходите на лагерниците ще донесат 180 000 лева икономия на държавата за бюджета за 1962 година. Решението на Политбюро на ЦК на БКП за органите и всички служители на МВР имат силата и значението на твърдо и заповедно предупреждение за строго спазване на социалистическата законност и правовия ред за най-висока партийност в тяхната работа. София, 5 май 1962 година. Председател, членове.